Лъвът като национален символ на българите е тема на изложба, която е експонирана в регионална библиотека Дора Габе. Тя е продукция на Народна библиотека Иван Лазов в Пловдив с автор Александър Гьошев, преподавател в Академията по музикално, танцово и изобразително изкуство. В експозицията могат да се видят различни етапи от развитието на националния лъвски символ в различни сфери на културата по време на Възраждането, като изобразително изкуство и печатна графика, революционно дейност и борбата за независимост, литературата и книгоразпространението. Авторът на изложбата показва копия на документи, които са събрани от него за докторантското му изследване в Националната художествена академия, посветено на лъва като символ на българите. Могат да се видят копия на документи, които показват как лъвът е свързан с българската държавност, както в средновековието, така и по време на Възраждането и национално-освободителните борби. Представено е различието на образа в българския герб от първата му поява, проследено в българските библиотеки и в българската книжнина. Според автора, лъвът свързва нашата държава с общото наследство на Европа.